тък му тръгвам и отивам да взимам рибки за аквариума. Айде, гледайте! Young Fisherman, взехме рибки и сега ще ходим да ги темперираме в аквариума. Айде! Fisherman, вече съм вкъщи. Темперирах току-що рибките и ги пуснах в аквариума. Така изглеждат много добре, много са хубави и сега ще ви покажа. Ето ги рибките, ето ги аквариума. Ето ги къде са. Сега след малко ще ходя да хапна и ще търся гибицепс. Сомчета чистачи. Ако открия, ще пусна. Ако не, ще взема нормални. Вижте ги как са се събрали тук. Много са котини, много са цветни. Тук отгоре имам една купичка. Айде! Хора! Сега се облеках и ще отидем да видим дали ще хвана един магазин. Да видя да си купя гибицепс. Ако успея, ще е добре. Но не знам дали ще го хвана. И след това ще видим рибките как се развиват. И така, айде. Току-що от един магазин взехме и рибките. Взехме гибицепс 2 и отиваме да ги темперираме. Айде. Така, сега ще темперираме гибицепсовете. Вадим ги внимателно. Вижте какви са готини. Страшни са. Много по-красиви са от нормалните сомчета. И затова реших тях да си взема. Сега слагаме самия плик в аквариума. Вижте какви са готини. И сега чакаме 10 минути. През това време ще видите аквариума с новите обитатели. Сега правим опити да отвържем плика. Вече стана време да ги пускаме. И е супер. Ето. Един приятел прави много добри кожени неща. Dark Shades. Ще остана линк в описанието. И сега внимателно ще го кръцнем. Така. Сега да видим как ще реагират. Хайде, сомчета. Благодаря. Ето ги. И не забравяйте да се абонирате за канала за още такива видеа.